нашите по-големи приятели. Здравейте, скъпи гости, от близко и далеч. Надявам се да сте пътували добре, защото ни очаква дълъг ден. От името на Евангелска перициатна църква Ветил Ямбол ви приветстваме с добре дошли. Добре дошли ви казваме и ние, вашите водещи, Емили Найденова и Жанет Ганева. Добре дошли в центъра на света, защото Ямбол е града! Ямбол е известен с културно-историческите си паметници като Безестена и Музея на бойната слава. Ямбол е известен още с парка и река Тунджа. И разбира се, с брат Каракочев! Радваме се, че избрахте да сте тук с нас, за да можем да слушаме Словото на Бог и да се покланяме заедно на Него. Ще има време за храна и много запознанства. И както всяко хубаво нещо, трябва да започнем с молитва. Ще поканя брат Янджо да ни води в първата молитва. Чичо Янджо, така пише. Хайде се изправим всички. Алелуя. Благодарни сме ти, Господи, че ни даваш хубаво време на земята. Днеска ни даваш един прекрасен ден, който да посветим на Тебе. Боже, благослови ни във всяко едно отношение. Благослови ни духовно, физически. Благослови ни, Господи, с добро общение, с Теб на първо място, добро общение помежду ни и изливай Твоя дух, Твоето присъствие върху нас. Нека никой не се тръгне от това място същия, какъвто е влязал. Но нека, Боже, Твоята действаща, променяща сила да бъде в сърцата ни, да ни променя, за да бъдем различни, за да бъдем подобни на Тебе. В името на Исус. Амин. Добро утро на всички от нас. Радваме се, че сте толкова много събрани на едно място, за да хвалим Бог заедно. Сега с първата песен малко ще се раздвижим, така виждам, че имате нужда. Така че всички, както сте така прави, ще повтаряме движенията след тези хубави момичета там. Хайде да славим Бог! Издигнато знаме на страната и всеки да види да познае, че само Исус е пътя. Бъде Исус превъзвишен, издигнато знаме на страната и всеки да види да познае, че само Исус е пътя. Да бъде Той, да бъде Той, да бъде Исус превъзвишен.
ще пея по-силно от преди цялата земя. Нека пее днес и всеки спасен. Похвали с радостно сърце цялата земя. Нека пее днес много песен в мен. Ще пея по-силно.
Божи. Единственото, което искаме, Господи, е Твоето присъствие в нас. Боже, благодаря Ти за всеки, който е тук на това място, защото сме много пред Тебе, Господи, и всички сме тук, за да хвалим Твоето име, Боже. И Те молим, Господи, Татко, Ти да изпълваш сърцата ни с Твоето помазание, Господи, да се излива, Господи, радост от Тебе, Боже. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти си приготвил добри неща за нас, Господи. И ние се доверяваме, Боже, на всичко, което Ти имаш за нас. И ние отваряме сърцата си, Господи, и приемаме всяко нещо, което си приготвил, защото То е добро, Господи. Благодарим Ти, Татко, хвалим Твоето име и, Господи, отдаваме цялата слава и хвала на Тебе, Господи, в името на Исус Христос. Амин.
Ох, колко хубаво е да хвалим Бога заедно, но е време за закона. Нека приветстваме нашия младежки ръководител Стефан Будинов. Здравейте! Добре дошли на всички. Добре дошли на първото национално общо младежко събиране от 2004 година насам. Водещите не ми дават повече от 3 минути, затова ще гледам съвсем набързо и накратко да ви споделя някои неща. Може да седнете. Има ли хора, които са за първи път в град Ямбол? Днес. Майко, добре, супер. Ще изчакам да се настаните. През известно време в сърцата ни се породи желание да организираме такова мероприятие, да съберем колкото се може повече млади хора от цяла България. Радвам се, че залата ни побира. Трябваше да слагаме допълнително столове и виждам, че има още прави правостоящи. Тук има места, така че заповядайте отпред, има още няколко места за около 10-15 човека. Заповядайте, заповядайте. Не се срамувайте. Добре. Радвам се, че това най-после е факт, че можем да се съберем, заедно да хвалим името на Бога, заедно да прекараме време в общение, запознанства, слушане на Неговото Слово. Със сигурност вярвам, че това ще е време, което да ни променя, което да ни... Бог ще работи в нас, ще ни поправя, ще ни насърчава, ще ни употребява все повече и повече. Вероятно, много от вас, когато чуят Ямбол, се сещат за една култова велика песен, в която лирическият герой така описва родното си място с великото Ямбол е града. Ямбол. Да. Може би го асоциират с разни други велики вип личности, родили са по тия земи, разни ловци на бижанци и какви ли не други велики образи. Може би някои по-просветени ще знаят, че в Ямбол се е родил бащата на компютъра, Джон Атанасов. Може би, да. Може би някои са се разхождали в красивия ямболски градски парк, може би са плавали с лодка или водно колело, но аз се моля и вярвам, че всички, които днес присъстват, ще... Когато чуят за Ямбол, ще си спомнят за прекрасното време на общение, на запознанства, на игри, които, на прекрасни спомени и случки, които ще натрупаме днес. Темата. Вярата е за слабите. Идеята за темата се роди в сърцата ни през лятото, когато бяхме на един от всички тези лагери. Много често в днешно време, особено сред младите хора в училище, в университет, света гледа на вярата като на странност, като на слабост. Хората гледат на вярващите като на странни, задръстени, смотани. Наистина ли е така? Ако не е така, тогава откъде идва нашата сила? На тези въпроси ще си отговорим след малко, ще чуем две различни гледни точки. Програмата накратко ви казвам. След като чуем словото след малко от първия ни говорител, ще имаме сравнително дълга почивка от около 2 часа, в която ще имаме време за обяд. Ще имаме време за игри след това. Така че, ако всичко е нормално, би трябвало около 14:30 да започне втората ни част. Така че не бързайте да си отивате, не бързайте да... Имайте време да се запознаете с колкото се може повече хора. Ще имаме достатъчно време за всичко. Така че запознавайте се, опознавайте се, общувайте, бъдете отворени за всичко, което Бог е приготвил днес. Амин. Това беше... Тири-ри. Може ли... Хубаво, добре. Добре, това е достатъчно да ме чувате. Това беше нашия младежки ръководител на младежката ни група Ново начало.
А сега е време за старешкия ръководител на Ветил. Ян Чуганев. Не ми е лесно. Това е привилегията да ме представя дъщеря ми. Така, дори съм толкова стар. С тая гега завръщам садото. Добре дошли и от мое име. Много се радвам, че сте тука. Сега, подръж ми така инструмента, с който така благославям. Ръкополагам, нали? Така. Искам да видя сега откъде имаме хора. Да попитам Стара Загора. Има ли хора от Стара Загора? И я да ги видя. Добре дошли! Няколко църкви от Стара Загора. Добре сте дошли. Моя роден град. Хасково. Я да видя кои са от Хасково. И майка ми е тука. На всяко младежко. Аз съм бил стар. Айде бе. Хора от Полски Тръмбеш. Добре дошли. Там съм служил 16 години. Там го чувствам повече като родно място даже. Хайде, кажете ми. Сливен! Сливен! София! Добре дошли на София, Сливен. Още... Пловдив! Карнобат! Айтус! Няма. Други откъде има? Димитровград! Велико Търново! Да, един от моите също любими градове. Пазарджик! Чакай, Ямбол, накрая. Крумово! Добре дошли! Тополовград! Къде още? Черпан! Добре дошли от Черпан! Бургас! А, така, браво! Добре дошли! Още? А, от Варна! Варна! Варна? Ние ще отидем. Добре. Къде още? Несебър! О, добре дошли от Несебър! Елхово! Добре дошли от Елхово! Русе! Митко, обаждай се! Къде още? Шумен! Шумен! Добре дошли! И от Ямбол! Гълъбово! Добре дошли от Гълъбово! Така, сега, понеже всички са толкова много, много трудно е ще се запознаем един по един за това. Почваме от мен, ли? Не. Всички сега, като кажа 3-4, всеки си каже името. Готови ли сте? 3.5. 3-4. Янчо! Сега вече всички се познаваме. Вече запомних името на всеки от вас. Да, и моето си го знам дори. Мили младежи, много се радвам, че сме събрани толкова много хора тук. Много се радвам, че вярвам, че Господ ни е довел и очаквате толкова хубави неща сутринта. О, а пък след обед. Ако някой мисли, се тръгва по обед, голяма грешка. Голяма грешка. Просто по-голяма грешка не може да направите. Като знам какво чака, какво ви чака. Просто нещо страхотно. Така, искам да кажа нещо от сърце. Добре дошли на всички и искам също така
Много се радвам, че се възстановиха тия младежки събирания. Пловдив, Стара Загора, на всички тия места, където освен младежките лагери през лято, толкова е страхотно да се събираме заедно. Много ме хубаво, когато съм с вас. Супер! Да! Добре, добре, че дъщеря ми да ми напомня за игра. Сега, искам да проверя, преди да започне словото, което е най-важното, между другото, наистина, за което се събираме, искам да проверя колко внимавате. Така, този стол не е само за мен. Този стол, ще го сложим тук. Това е стола на изкушението. Чакайте малко. Защото смятам да ви изкуша с най-скъпия шоколад, лев 99 стотинки от Lidl. Да. Ще правим игра с Чичо Янчо. Но ще видим дали аз ще си играя с вас или ви с мен. Така. И каква е играта? Аз ще започна един стих. Примерно. Началото Бог създаде така и вие трябва да довършите стиха. Така, но не е толкова ли? Добре, запази този ентусиазъм. Точно това иска да кажа. Не е толкова лесно. Не давам толкова лесно шоколади. Не съм толкова глупав, колкото изглеждам. Не! Има ловка. Когато седнете тук отпред, значи, слушайте, така, правилата. Когато седнете тук отпред на стола, от момента в който седнете на стола, нямате право да казвате да или не. Нито аха и аха. На всичко това нямате право. Аз ще ви проведа кратко блиц интервю. Въпроси. Бързи въпроси, бързи отговори. Така, вие обаче нямате право да ми отговаряте с да или с не. Трябва да търсите други думи. Така, аз трябва да ви изкуша. Защото аз си обичам шоколадите и не искам да го давам на никой. Аз ще се опитам да ви изкуша да кажете да или не. И после, второто правило е, когато приключи интервюто и трябва да кажете стиха, при да кажете продължението на стиха, трябва да кажете ново начало. Така се казва младежката група на Ямбол. Окей? Така, кой е първият стих? Ще бъда добър към вас. Защото Бог толкова възлюби, който иска, дига ръка, сяда на стола. Кой иска? Добре, заповядай. Така, микрофона е в тебе. Габи. Микрофона винаги го държа до устата си. Така, Габи ми е приятел. Много добър приятел, но не искам да ти дам шоколада. Много си обичам шоколада. Така, да повторим микрофона до така. Да повторим правилата. Като седнеш на стола, нямаш право да кажеш да, не. Задавам ти въпроси и като стигнеш до отговора, казваш ново начало и тогава казваш стиха. Разбрали? Добре. Така, как се казваш? Ама трябва да ми отговаряш без да е не. Габи. Казва се Габи. Откъде си Габи? Пазарджик. Пазарджик. Кажи ми, определи се с три думи. Борбена, смела, вярваща. Борбена. Печеля! Следващия! Да. Шоколадче, спасихте. Тя искаше да те изяде. Кой е следващия? Заповядай. Здравей! Здрасти! Как се казваш? Казвам се Мадлен. Мадлен? Да. Отново те спасих! Отново! После ще ми благодариш. Кой? Добре, ти отначало дигаш ръка. Давай! Как се казваш? Георги. Откъде си? Димитровград. Димитровград. Като младеж много често съм ходил в Димитровград. Обичаш ли града си? Обичам го.
Коя е последната глава от Библията? От коя книга беше, която прочете? Йоан. Йоан? Евангелие на Йоан? Да. Добър съм, добър съм. Добре. Добре, ча. Хайде. Така. Добре, готови ли сте сега? Здрасти. Здрасти. Как се казваш? Цвети. Цвети, откъде си Цвети? Сливен. Сливен. А, ти си много далеч от Ямбол. Абсолютно, добре. Само държи микрофона близко до себе си. Така, можеш ли да се определиш с три думи? Да определиш себе. Да, какви са те? Ами, срамежлива. Да. Мила. Да. Казаха красиво. Забавна. Окей, добре. Така. Омъжена ли си? Не. Не! Не! Да, да, да. Кирчо, хайде, Кирчо! Кирчо! Така, това момче го познавам. Каза се Кирчо, нали така? Кирчо се казвам. Така, ти си сгоден? За малко. До тук добре, до тук добре. Да, така... Това, значи, имаш ли кола? Естествено, имам. И можеш да караш? Мога да карам. И имаш книжка? Имам книжка. Добре, значи, защото да имаш книжка и да караш са две различни неща, нали? Може да имаш книжка и да не можеш да караш, може да не можеш да караш и да имаш книжка, но най-хубаво и двете, нали? Хубаво е да имаш и двете. Добре. Влюбен ли си? В момента... Нямам човек, в който да се влюбя. Между толкова хора нямаш човек, който да се... Не те разбирам! Не те разбирам! Да, така. Сега. Чакай, имаме ли тук хубави въпроси за теб. Какво... Кажи пет качества, които търсиш от другия човек, който би се влюбил. На първо място да обича Бога. О, добре. На второ място да обича мен такъв какъвто съм. На трето място да може да готви. Мусака предполага. Мусака, да. Така. Добре. Толкова, добре, толкова стига. Добре, ти си много добър. Хайде, стиха. Защото Бог толкова възлюби. Света, че да. Ново начало! Така, сега... добре, последен човек. Последен човек, кой да е? Кой да е? Добре. За малко. Значи едно купче. Здравей. Здрасти. Как се казваш? Мария. И аз. Пардон. Шегувам се. Няма проблем. Така, откъде си? От Стара Загора. Обичаш ли се града? Не много. Ама все пак можеш ли шоколада?
Така, всички, които участваха, може да се дигнете ръцете, всички, които участваха, заповядайте тук отпред, все пак ще ви дам шоколад, който да се разделите. Заповядайте тук отпред. Заповядайте. Заедно ще го изядете. Така, заповядай. Заповядай. Заедно, заедно. И аз станете всички да ви видя. Така. Никой да не ре без другите. Този за мен. Добре. Всички, които участвахте, после, къде се съберете? Тук, там, до прозореца. И... Нали? Добре, добре. Това беше играта от мен. Сега, защо я правим? Мили приятели, забелязахте ли? Имаш цел. Имаш цел. Шоколад. Нали? Колко малко е нужно да те отклони от целта? Едно разсеиване. Същото е в нашия духовен път. Имаш цел. Исус. Но понякога това, което ни отклонява, са малките неща. Не са големите грехове, а малките неща. Внимавайте с малките изкушения, които ни отклоняват от пътя. Бог да ви благослови. Стефчо, къде е? Предстои ни много важна задача. Сега искам... още една кратка игра мога да направя, Стефчо. Благодаря. Така, трябва да приветстваме нашия говорител сутринта, но понеже това е много голяма чест, аз сам не мога да я понеса, върху крехките си плещи, а искам да проверя дали ви сте готови да посрещнем нашия говорител тази сутрин. Затова, още една игра за съсредоточаване. Сега, както ви правихме Стара Загора, кои са били Стара Загора на младежкото? Да, добре, ви знаете. Сега, тая час, когато посоча, правите, пляскате. Така, в този ритъм. Така, тая част заедно с крилото, тая част с крилото, тая част с крилото, когато ви посоча, един път. Окей? Така, а ви в средата, когато ви посоча, правите Така, проба. Готови ли сте? Пак. Готови ли сте? Така, готови ли сте? Добре, вие. Добре. Сега пак. Много добре, браво. И сега сме готови да посрещнем... Чакай. Не може само да му кажем името. Не. Да. Докато търсих информация как да го представя, попаднах на личния му сайт. И тъй като е твърде дълго, аз не можах да го запомня. Аз дори не мога да го измисля, трябва да го прочета това нещо. По професия той е консултант и обучител по стратегически, публични и междуличностни комуникации с над 13 годишен опит, както в света на бизнеса, така и този на организациите с кауза. Неговата мисия е да подкрепя успешните лидери и екипи да постигат още по-забележителни резултати чрез ефективни и въздействащи комуникации на всички нива. Това работи той, но ако мислите, че това е всичко, грешите. Не е Кольо Фичето, но основава мост. Дъбридж, фестивала Дъбридж във Видин. Рок-музикант, борец срещу посредствеността, планинар, TEDx-говорител, съпруг, баща на две дъщери, пастор в църква Кръстопът и мой много добър приятел. По-известен още като говорещият с тинейджери. Мега машината. Мишо Стефанов. Много се радвам да ви видя. Наистина сме добри приятели с Стефчо. Това е вярно.
Говорихме си сутринта. Истината е, че аз имам важна задача да подгрея за следобеда. Така че, моля ви, не си тръгвайте следобеда, защото сега загряваме само. Но говорихме сутринта, че очевидно е, че вярата не е за слабаците. Аз чакам вярата ми да се задвижи, обаче не ме води нататък към слабост. Да. Всъщност, искам тази сутрин малко ще така да скочим в дълбокото. Много ме предизвика темата. Много обичам така поставена тая тема. Аз съм човек, който много обича да се боричка. По всякакви поводи обичам да се боричкам. Като бях на 16 години, или 17, не помня точно, но бях тогава в гимназията, моята учителка по биология започна да ни преподава историята, мита за създаването на света. Имам предвид мита на случайното му възникване и на случайната еволюция и тия този тип митове. И аз още тогава реших да се сборичкам и казах, че не вярвам в тая работа. На 17 предизвиках госпожата по биология на публичен дебат в гимназията си, от който накрая тя като и дадох доклада, който мислех да изнеса там, тя каза, че няма нужда от този дебат и че е много интересно, така че също този дебат не се случи. Тогава обичам да се боричкам с неща, свързани с истината. И подобен тип изказвания много ме палят, много ми е добре да ги чуя. Случвало ли ви се някога в училище, в работа, в университета, някой да разбере, че сте вярващи хора и да ви каже, мислех, че си умен човек пък. Случвало ли? На кого му се е случва? Може да дигнете ръчичка. Да, нали? Да, в смисъл случвало се. Сега, хората казват различни неща. Преди обаче да влезем в това, получихте ли химикалка на влизане? Добре. С каква цел мислите я получихте? Аз замерих кирето, защото ме издразни. Това е моята химикалка. Беше на ръба на това да бие системата, но той не го направи. С каква друга цел, освен да замеряте говорителя, мислите са ви дадени тия химикалки? Въпрос е... Браво! Ей, страхотно! Преди известно време осъзнах, че докато слушам как моя пастор проповядва, имам склонност да се отнасям наляво и надясно много бързо. Това, да, и бях изобличен за тая работа, защото всъщност, нали, аз искам да слушам, да уча и тогава започнах да си вода записки, докато той проповядва. Той, разбира се, все още мисли, че аз си чатя с някого. Но това, което мога да ви кажа като тайна, понеже това, което ни предстои, не е най-лесното на света за смиване и за преборване като идеи, съветвам ви да си пишете. Ето, благодаря ти, Венци. Съветвам ви да си пишете. Това ще ви помогне да слушате и да вниквате. Втората ми молба. Ще помоля, ако нещо ви стане трудно, неразбираемо и ви нещо закъсате, да дигнете ръка, давам ви право да ми удрете бутона пауза. И да удрете бутона да превъртим назад. Става ли така? Имаме ли ги тия две оговорки с вас? Добре, сега искам да го пробваме. Кире, дигни ръка. Удари бутона пауза. Кажи пауза. Така. Да, това е движението. Това е движението. Ако нещо ви стане неясно и много трудно, давам ви право да вдигнете ръка и да ударите бутона. Нали разбрахте какво правим? Ще се опитвам да обясня, да изчистя. Може да го точно така. Някои хора го упражняват вече. Благодаря. Това показва внимание. Добре, супер. Вярата е за глупаците. Или за слабаците. Ми то да ти кажа, всъщност това, което ще разберем, е, че хората, които казват тия неща, имат предвид едно от няколко други работи. Едно от няколко други работи. Ако очаквате проповед, не. Няма да е проповед тая сутрин. Ще се опитам да ви науча как да отговаряте на това нещо, когато някой ви го каже. Става ли така? Как да го преборваме? Става ли така? Това е целта на тая сутрин. Няма да ви проповядвам проповед, чистата и форма. Малко борбичка. Готови ли сте? Който не е готов, спокойно има пълна свобода да заспи. Само го моля да не хърка, защото това ще отнеме радостта на останалите. Така. Почвам. Готови ли сте сега? Когато някой ни каже, вярата е за глупаците или за слабаците, първото нещо, което трябва да го попитаме, да го погледнем в очите
и да го попитаме, вярваш ли в това? Искате ли да ударим бутона пауза и да го върнем? Добре, дайте да, покажете ми, че искате. Благодаря. Някой ми казва, вярата е за слабаците. Или там ми казва, мислех, че си умен човек, повярваш. И моя въпрос е, вярваш ли в това, че вярата е за глупаците? Имаш ли вяра, че е за глупаците? Вяра ли е това твоето, че е за глупаците? Глупак ли си и ти с мен? Добре, хареса ми очите на някои хора, бяха. Схванах го. Супер. Такива неща искам да ви науча днес. Всъщност, моята така тези, това, което искам да ви покажа, че нашата вяра е най-рационалния, най-логичния и най-пълния човешки избор, който ние можем да направим в света. Няма друга алтернатива, няма да можем да прегледаме всички алтернативи, защото нямаме тези две години, които ще са ни нужни, но искам да ви успокоя днес. Ако ние сме слаби или глупави, то не е защото вярваме в Бога. Това искам да направим. Съгласни ли сте? Смели ли сте да опитаме? Добре, супер. Така, ако някой ви каже вярата е за слабаците, трябва първо да го питате, той вярва ли? Ако вярва, влиза ли в категорията на слабаците? Обикновено хората казват, не, това е друго. Ако го кажат, трябва да ги попитате защо е друго и как е друго. И в този смисъл, първият урок, който ви моля да научите от мен, когато някой напада вярата ви, защото тя е глупава, слаба, няма доказателства, първият ви инстинкт не трябва да бъде да започнете да се оправдавате. Колко хора имат инстинкта да почнат да се оправдават и да убеждават другия? Не! Първият ви инстинкт трябва да го попитате защо така мисли и какви са неговите доказателства за тая негова вяра. В този смисъл, това, което ние християните често имаме като объркване, е, че когато някой ни пита за вярата, ние трябва да почнем му разясняваме вярата. Когато някой дойде и ни напада с подобно твърдение, той не иска да знае за Христос. Той иска да ни докаже, че ние сме тъпи. Той има вярване. И ние почваме да искаме доказателствата и причините за това вярване, което много ми харесва да правя. Това е първото. Нали? До тук е ясно. Като някой ви каже нещо, Бог, вярата е за слабаците, вие го питате, защо така мислиш, къде са ти доказателствата за тая твоя вяра? Това е лесно, нали така? Когато за пръв път го разбрах от един преподавател, професор Венци го познава, от Северна Ирландия, който идваше и ни гостуваше, професор по философия, християнин, бях като гръмнат, защото през целия си живот, когато някой каже нещо за вярата, аз започвам да се мъча да му доказвам, да му вадя от 100 кладенеца вода, да му покажа колко всъщност. Той каза, не, този човек си има вяра, питай го за доказателствата, първо той да ти каже. Защото колкото моята вяра трябва да бъде добре доказана, толкова и неговата трябва да бъде. Смерили сте до тук? Супер, добре, много просто. Така, какво обаче имат предвид хората, когато казват, вярата е за слабаците? Те има предвид едно от две неща. Чувате ли това изказване? Вярата е за слабаците. Чувате ли го всъщност? Казва ли ни то няма Бог? Не. Не, пише вярата е за слабаците. Тоест, това, което хората тук казват, и това е много тънък момент, много често, когато хората ни кажат вярата е слабаците, ние тръгваме да им доказваме, че има Бог. Те не казват това. Те казват, вярата е за слабаците. Те не казват, няма Бог. Чувате ли? Те всъщност изобщо не говорят за това дали има Бог или няма. Те говорят за това, че ония, които вярват, че има Бог, са слаби или глупави. Нали правите разликата между двете неща? Това е много важно, ще разберете след малко защо. Идва някой при мене и ми казва, вярата, братле, е за слабаците. Мислих, че си умен човек. Мислих, че си човек, който може да се оправи сам с живота. А не тия бабешки неща. Да ми ходиш там да ти промиват мозъка. Смеляли сте, нали? Това е само за уния, дето не може да се оправят с живота. Само за уния, дето са счупени. За уния, които са тъпи. И ние това, което разбираме, приятели, че когато човек ни каже вярата е за слабите, за глупавите, за немощните, за бабичките, за болните, за отчаяните, каквото и да е, което влиза тук, той има предвид едно от две неща. Или вярата е за глупавите, които правят някаква грешка в мисленето си. И затова са вярващи, т.е. объркани някакви хора. Или вярата е за лудите и отчаяните, уния, които нямат как да се справят иначе с живота. Разбирате ли? Това са двете посоки.
Това са двете посоки, когато някой ви каже нещо такова. Той не казва, няма Бог. Добре, благодаря, Венци. Когато някой ни каже, вярата е за слабаците, той има предвид едно от две неща. Или вярата е резултат на някаква грешка в мисленето. В смисъл няма доказателства. Примерно, сега ще ги видите тия двете опции. Или мисленето ти е сбъркано. Много си отчаян, много си луд дори. Нещо си объркан и просто не можеш да справиш сам с живота и затова имаш нужда от вяра. Това търсиш. Търсиш помощ във вярата. Тя ти става патерица, за да можеш да живееш. Разбирате ли? Тоест, или си глупав и не разбираш каква е истината, или си слаб, отчаян или направо луд. Е, това си има предвид тук. Някой като ви каже сега, вярата е за слабаците, какво има предвид? Дайте сега тук първото. Какво има предвид? Първото кое беше? Глупав си, грешка правиш, мисленето не разбираш. А тук второто? Слаб, смотан и така. Окей, това имат предвид хората, когато кажат това. Те не казват няма Бог. Те не водят разговор за Бога. Грешка е ние да почнем да отговаряме с доказателства за Бога. Разбирате ли? Няма смисъл. Те не говорят за това. До тук, окей, нали? Добре, супер. Може би не очаквахте това. Може би очаквахте нещо друго. Съжалявам. Някой каза да. Съжалявам. Омръзна ми да виждам християни, които замръзват като сарна на фарове. Омръзна ми да виждам християни, които в работна среда, в учебна, в училище, в университета, в момента, в който някой им каже, братле, мислех, че си умен, а ти си вярващ, и те се парализират. Писна ми. Защото нашата вяра е най-възможно рационалния избор, който мислещ човек може да направи. Нашата вяра е най-верния компас, с който да навигираме в живота. Умръзнем, искаш да се върна ли? Искаш да разбереш защо ли? Знам, че искаш да разбереш, защо ще го кажа нататък, така че това е по-скоро фаст-форвард, ама така ще изпуснем материал. Но ми умръзна. Умръзна ми от християни, които се свиват като мишки, когато дойде някой и им каже, ти си тъп, ти си слаб, ти си вярващ. Затова съм тук тая сутрин. Това ме помолиха и организаторите, на които от сърце благодаря за прекрасното събитие и за поканата, да направя. Ние не сме мишки. Ние сме лъвове. И в този смисъл, да. В този смисъл, приятели, това, което правим като упражнение, е за да ви трансформира и утре, като ви каже някой, а, братле, мислех, че си умен, а си вярваш, вие да кажете, о, котио, ела да те питам 4-5 въпроса. Така, и в този смисъл ние днес ще влезем малко с вас в един леко боксов матч. Боксовия матч обаче няма да го водим толкова, ние ще го води един човек, който се казва Алвин Плантинга. Не знам дали сте чували това име. Алвин Плантинга е най-известният жив християнски философ днес. Вече е доста възрастен. И той ще води матч срещу четирима противници. Всичките, които мислят и вярват, е това. Или че вярата е за глупавите, така ще ги разделиме на два сектора, глупавите, и отчаяните. Става ли така? Тоест, Или съм глупав и не разбирам, или съм отчаян и просто не ми пука дали е вярно или не. Имам нужда от емоционална подкрепа, затова избирам вярата. Става ли така? Добре, супер. Плантинга ще влезе в бой с четирима мислители, които са оформили мисленето на нашия свят. Първият философ е Емануел Кант. Чували сте това име? Втория се казва Гилбърт Клифърд. Това име не сте го чували. Не е нужно. Сега ще го чуете. Третия се казва Карл Маркс. Чували сте това име? И четвъртия се казва Зигмунд Фройд. И срещу тях се изправя Алвин Плантинга. Само ви казвам нещо за Плантинга. Много интересен. Ако не се вълнуват от аналитична философия, не ви насърчавам да му четете книгите. Аз също не се вълнувам от нея, но опитвам. И все по-малко се вълнувам с всяка негова книга. Но
Алвин Плантинг е много интересен. Знаете ли, през 70-те години на 20 век има едно изследване в американските университети. Професорите по философия, един на 10 професора по философия в американските университети казва, че е християнин. Появява се Плантинга някъде началото на 70-те години със своите идеи. По това време целият свят философски мисли, че Бог е мъртъв. Ницше е виновен за тая работа, няма ви занимавам. Появява се Плантинга. Пише 3 книги. 4 големи, огромни. През 2009 година правят ново подобно изследване в професорите по философия в Америка. И те са 4 на 10 вярващи. За 3 десетилетия труда на Плантинга и работата му преобръща до такава степен философските департаменти в Америка, че има един от най-известните атеисти, професор философия, който казва, че последния бастион на християнската вяра останаха факултетите по философия. Разбира се, на което Плантинга се усмихва и казва, не, това не е последния бастион, това е плацдарма. Тоест, мястото, откъдето ще влезем пак. Защото в философските факултети обикновено започва промяната, която 3-4 десетилетия по-късно оформя мисленето на света. Така че всъщност не се притеснявайте, Бог е жив и здрав. И дори в философските факултети може да издига хора и един човек, който с това, което прави, да променя мисленето. Така че споко. Почваме боксовия млад матч, почваме с глупавите хора. Смерили сте? Yes! Yes! Накрая ще видите, че е хубаво и да сме глупави, и да сме слаби. Ще видите накрая, обещавам. Но не по дефинициите на уния, дето идват да ми обясняват. Почваме с глупавите хора. Първия качва се на ринга Емануел Кант. Кант е, ела. Ето, сега ще ги викам философите. Ще ги викам тука при мене. Аз ще играя Плантинга, защото няма как. Добрия герой. Това е Кант, ето го идва тука. Той е по-давно е живял, затова изглежда малко мъртъв. Но иначе всичко е наред. Така. Кант казва. Не можем да мислим. Плантинга, не знам какво ти кажа. Не може да мислим за Бог. Това е просто невъзможно. Кант твърди. Едно, две, адка. Кант твърди, че ние за Бога не можем да мислим. Няма как. Дори да има Бог, той е толкова голям. Сещате ли се? Толкова далечен, че ние не можем да знаем нищо за него. До тук сменили сте, чували ли сте това? Аз имам една приятелка, която ми каза един ден същото нещо. Мишо, виж какво, дори да има нещо и някой там, защото вие тук, Стефан, ми се подиграва, като ми чете от уебсайта, но аз имам рядката възможност да работя с много бизнес лидери в България и да влизам в борбички за вярата с тях междувременно, защото сме приятели. Те са много интелигентни, образовани, някои от тях в топ университети. И това не им пречи да са объркани, но това е съвсем друга. Синдром на нашето време, че най-образованите хора по отношение на духовните неща са много объркани. Но тя ми казва също като Кант. Повтори го пак, Канте. Невъзможно е да мислим за Бог. Дори да има нещо и някой там, няма как да знаем. Той е някъде там, дори да го има, аз не знам дали го има. Съответно всички твои мисли за него са абсурдни. Няма как да ми докажеш, че това... В смисъл, абсурдно е това. Няма как да мислим. Канте, имам само един въпрос към тебе. Ако ми кажеш, че не мога да мисля за Бога, това мислене ли е за Бога или не е? Кажи бе, Канте. Повтори. Канте, слушай внимателно, ти си велик философ. Ако ми казваш, че не мога да мисля за Бога, че Той е таинствен, непознат, това мисъл ли е за Него или не е? Виж са, то е друго. Благодаря ти, Кант. Аплодисменти за Емануел Кант, дами и господа. Велики философи ще стъпят на сцената. Приятели, когато някой ни каже, Бог е толкова скрит, че няма как да знаем за Него, трябва да се усмихате и да кажете, ти как знаеш, че е скрит? Виждате ли уловката? Виждате ли противоречието? Някой твърди, че няма как да знае за Бога, но той това вече е знание за Бога. Значи ти вече знаеш за Бога, че не мога да знаеш за Него. Това философът се нарича кръгов аргумент, противоречие отпада. Кант слиза от сцената. Това е времето, което Плантинга отделя на Кант и възгледа му за религията. До тук сме ли сте? Да го упражним. Искате ли? Чувате някой, казва... Не, братле, няма как да знаем за Бога някакви неща, нали? Дори да го има, той е някъде там, извисен, издигнат, стаен. Няма как ние да знаем.
Ти откъде знаеш? Браво! Браво! Това знание ли е за Бога, което ти ми казваш? И ако да, откъде си го придобил? Какви сте доказателствата, че Бог е такъв? Много хубаво, нали? Виждате, аз като цяло не се занимавам с това да обяснявам вярата на такива хора. Аз опитвам да им покажа, че в тяхното мислене има грешка. Това е според мен голяма задача на нас християните, да спрем, като някой каже такова нещо, да копаем окоп, да влизаме вътре, да се захлупваме, да вадим картечницата. Не, не. Само трябва да кажем, и сега тук ще ви науча на жесток трик. Хората в нашата църква съм ги научил. Жесток трик. Като чуете нещо такова, от което ви се иска да се скриете в миша дупка, да се парализирате като сърничката и да ви блъсне тира, няма да се парализирате. Ще дигате вежди и ще казвате, а, колко интересно. Да го пробваме. 3-4. Няма Бог. Браво! Ей, това искам да развиете в себе си. Това е много хубава реакция на любопитство. Защото следващия въпрос е, а ти откъде знаеш? Изведнъж топката в чие поле е? В правилното. На чужди отбор. Разбирате ли? И сега виж, кажеш, това Мишо ни учи някакви комуникационни трикчета тук, за да мога да заблуждам. Не, не, не. Преди човека да е способен да чуе благовестието на Христос, трябва да махнем преградите понякога. Разбирате ли? Тези прегради, тези фалшиви вярвания, те са крепости, които се издигат високо против познанието на Бога. И нашата задача заедно с апостол Павел е да ги рутим. Нали? Преди човека да стигне до там да ми каже, добре, де, ти какво мислиш? А, това е друг въпрос. И аз вече не съм в защитаващата си позиция, но да се оправдавам, що вярвам. Аз съм в позицията да ти кажа какво мисля. И тогава мога да ти споделя благовестието и защо то е най-рационалният избор, който може да направиш в живота си. Нали разбирате, приятели? Така, втория философ се качва. Кант го оправихме. Давай, искаш ти втория философ? Заповядай. А така, yes. Гилбърт Клифърд, моля за вашите аплодисменти, дами и господа. Философ е, заповядай на нашата сцена. По-дребен си, отколкото си те представях. Но едно време хората са били по-малки по принцип. Ето го, Гилбърт тича. Господин Клифърд, това, което ти не знаеш за себе си, е, че си философ, който много силно вярва в това, че трябва за всичко, което вярваме, да има доказателства. И ако нещо няма доказателство, няма, да вярваш в него е нелогично и обидно. Чували ли сте го това? Дай ми доказателство за твоята вяра. Така, сега, искам да ми кажеш това. За да вярваш, трябват твърди доказателства. Няма твърди доказателства за вярата, следователно тя е за глупаците. Давай. Ти трябва да имаш сериозни доказателства за вярата си, за това, което говориш. А ако ги нямаш, добре, съответно, това, в което вярваш, не съществува. Чували ли сте го това в живота си? Чували ли сте ги тия приказки? Има хора, които казват, не знаем как да знаем за Бога. С тях се разправихме. Но има хора, които казват, къде са ти доказателствата? Няма доказателства за твоята вяра. Нали? Ето го, философа Клифърд. Тези хора... Тези хора... И вие сега какво бихте направили, ако чуете такива хора да ви говорят? Ще опитате да давате доказателства, нали? Никога. Никога. Знаете ли какво ще направим сега? Гледайте сега. Знаете ли защо? Квото и да доказателство дадете на такъв човек, той знаете ли какво ще каже? Не е достатъчно. Не е достатъчно. Точно така ще каже. Почвам да ти казвам, а виж, Исус е възкръснал от мъртвите, гроба му е бил празен. И какво? Точно така. Къде е другото доказателство? Точно така. Доказателство. Ама те са умирали в негово име. И са вярвали, че е възкръснал. Доказателство, къде са гробовете? Къде? Чувате? Къде? Добре, добре. Много добре. Харесваш ми? Дея, откъде си? Стара Загора. Ще ти дойда на гости. Благодаря. Идвай в Пловдив, аз там уча. Където каеш, там ще дойда. Става ли? Добре. Така, седи Клифърд и ни обяснява тия неща. Няма доказателства. И сега обаче, приятели, аз искам да му се усмихна и да го попитам един въпрос. Клифърд. Клифърд е. Кажи. Дай ми доказат. Ти женен ли си? Разбира се, че съм жен. Жена ти обича ли те?
Щом се е омъжила за мен, разбира се, че ме обича. Ти вярваш, че тя те обича? Това е доказано. Как? Докажи ми, че жена ти те обича, бе, Клифърд. Брачен договор. Не, не, това не е доказателство, че те обича. Това е доказателство, че има някакъв интерес да е с тебе. Моля? Докажи ми, че те обича. Че изпитва към тебе обич. Докажи ми го. Прави ми закуска всяка сутрин. О, не ми стига. Знаеш колко хора правят закуски в хотелите? Не ми стига. Клифър, да искам още доказателства. Закуската не е доказателство от то, за тая твоя вяра. Давай. Нима? Да. Така ли било? Дай ми друго доказателство, че жената те обича. Ма искам твърдо, логично доказателство за тая твоя вяра. Иска да имаме семейство. Може да е несигурна. Може да има психологическа потребност да си с нея. Може да е слаба и отчаяна. И както хората вярват в Бога заради това, като тия тука, и тя да иска така да с тебе да такова. Няма, това не е доказателство, че те обича. Искам доказателство за любовта. Познавам човешката природа прекалено добре, че да не знам, че собствената ми жена ме обича. Клифърде, това не е доказателство, какво ти търсиш. Това е субективно. Това ти така мислиш. Ами ако се заблуждаваш. На база на какво си взела това? Разбрахте ли какво правя? Много се радвам. Обичам те, благодаря. Моля вас, посмените за Гилбърт Клифърд. Това, което трябва да знаете за вярата, е, че има два типа вярвания. Няма да падне, аз го зяпам. Благодаря ти, че си толкова загрижена. Има два типа вярвания на хората. Има едни вярвания, които се наричат базисни. Има едни вярвания, които се наричат небазисни. Базисните вярвания са особени. Чували сте за аксиоми в математиката? Имат ли нужда аксиомите да се доказват? Не, защото са базисно вярване. Например, за вярването, че другите хора имат умове. За себе си горе-долу мога да говоря, макар че съмнявам понякога. Но за вярването, че Янчо има ум. Имам ли доказателство? Имам ли доказателство за това? Нямам. Но Янчо, това е твой проблем. Нямам доказателство, разбира. Обаче, рационално ли е да вярвам, че Янчо има ум? Доста. Доста. Имам доста причини да го вярвам, но доказателство в смисъла на математическо доказателство нямам. Въпреки това, вярата ми в ума на Янчо е перфектно рационална. Разбирате ли? Разбрахте ли ме? Добре? Тоест, има едни неща, в които можем да вярваме, защото са базисни и за тях доказателства не се искат. Защото на тях стъпват всички други доказателства. Разбирате ли? А, така. Е, вярата в Бога е такова вярване. И всички са в шок. Тоест, вярата в Бога е от типа вярвания, които нямат нужда да бъдат доказвани с човешки математически доказателства, защото те стават основа за всичко друго. Но това дори да не го разберете. Клифърде, стани! Искам само много внимателно да слушате. Смене ли сте? Готови ли сте? Гледайте сега. Клифърд ни каза, че за всяко вярване трябва да има доказателства, нали? Вярваш ли в това, Клифърде? Вярваш ли, че за всяко вярване трябва да има доказателства? Къде си доказателства за тая твоя вяра? Не можеш. Това е базисно вярване за тебе. Виждате ли какво направих? Ако някой ви казва, дай ми доказателства за твоята вяра, той първо не разбира, че вярата е базисно вярване и затова иска доказателства. По тая причина, каквото и доказателство да му давате, няма да го обърнете. Разбирате ли? Защото той вече има базисно вярване, че няма Бог. Разбирате ли какво ви казвам? А, така. Но второто е, че човек, който ви иска доказателства за всичко, не може да докаже вярването си, че трябва да има доказателства за всичко. И това е точно като при Кант чупи цялата верига. Да, добре, благодаря. Аз вярвам, че всичко, в което вярвам, трябва да бъде доказано. Нали, това е вярата на Клифърд. За всяко вярване трябва да имаш добри доказателства. Нали така? Къде е доказателствата за тая моя вяра? На какви доказателства стъпва това вярване, че за всичко трябва да има доказателства? Разбирате ли? Нямам такива. Просто си го вярвам. Е, значи и ти си глупак. И ти си отчаян от живота, защото имаш вярване, за което нямаш доказателства. Разбрахте ли?
Бам! Клифърд слиза от сцената. Господин Карл Маркс. Моля за вашите аплодисменти, господин Карл Маркс. Господин Маркс, по принцип е с по-голяма брада, но това са младите му години. Обръснах се. Обръснах се. Господин Маркс. Господин Мишо, Плантинга. Да, не, да, уф. Ти да си Маркс, аз съм Плантинга, това е друго. Вие вярвате в нещо много интересно. Сега ще ви накарам да ми го повторите. Добре. Че вярата всъщност е резултат от лудост. Вие смятате, че вярващите хора имат сбъркан начин на възприемане на реалността и те са на ръба на лудостта. Те просто са луди и тежко объркани. Моля ви да ми го кажете, че го вярвате. Ами, Мишо, аз вярвам, че ти си доста успешен в кариерата си, но ако вярваш, си доста луд. Защо? Еми, просто не е рационално да вярваш. Добре, чудесно, точно така. Карл Маркс има дълбоката вяра, че всички вярващи са луди. Видяхте ли какво направихме? Местим се от глупавите, защото се разправихме с тях. Вярата ни няма нужда от доказателства от този тип. Хората, които искат доказателства, трябва първо да дадат доказателства за това, че искат доказателства. Защо трябва да даваме? И освен това, можем да знаем за Бога, ако той, например, реши да ни се открие. Можем да разберем за него. Нали? Това си е негова работа. В този момент се прехвърляме към графата на отчаяните и на лудите. Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя. И първият човек, който се качва, Карл Маркс, който ни казва, вие сте луди. Просто не разбирате добре света. Искам сега обаче при него да се качи Зигмунд Фройд. Кой ще е Фройд? Заповядай. Не дигна ли ръка? Не, добре, давай, господин Фройд, заповядайте. Ето го. Той дори малко прилича на господин Фройд. Дори малко прилича на господин Фройд. Господин Фройд, здравейте, добре дошли. За мен е истинска чест. Заседнете до господин Маркс. Вие двамата сте създали най-много проблеми в 20 век. Сте объркали най-много неща заедно. Поздравявам ви. Проблеми за теб, успехи за нас. Поздравявам ви. Вие сте до вашите идеи са довели до най-кървавите моменти в човешката история. Благодаря. Вашите до тоталното объркване на цели поколения. Благодаря. За мен е истинско удоволствие да ви срещна. Винаги съм мечтал за тази съдбоносна среща. Ще помоля да дадете микрофона сега на господин Фройд, който не е съгласен с вас, между другото. Господин Фройд казва, че не че са луди, а че просто вярата им е патерица. Те не могат да се справят сами с живота и я използват като патерица за живота. Моля, обяснете му, господин Фройд. Виж сега, те са толкова зле, те са отчаяни хората. И не могат да се справят сами. И затова им трябва, нали, като брат Янчо и така, да вземат една патеричка и да ходят, разбираш? Точно така, точно така. Значи, виждате ли, двама от най-великите мислители на 20 век и края на 19 Маркс, казват, че вярата не е за глупаците, в смисъл, че няма доказателства и така. Те не се вълнуват от това. Те казват, че е за лудите, уния, които просто не възприемат света както наистина е. Или за слабите, за отчаяните, уния, които имат нужда от патеричка. И тези аргументи вие ще ги срещнете много по-често, отколкото първите. Просто защото вече хората в света не търсят много доказателства за това, в което вярват. Света се променя. Ние вече истината малко ни се размива на нас и става едно такова. Какво е истина? Разбирате ли? Затова това по-рядко среща такива хора, но такива среща непрекъснато. Братле, ти си луд. Къде е Бог? Няма Бог, брат. Това е вярата за... Или, братле, абе, изглеждаш ми сякаш се оправиш с живота, пък. Нали смисъл, защо ти е това? На бабичките, на болните от рак, разбирам. Там някаква надежда, последна нещо, отчаяна. Тебе, за какво ти? Чувствали ли сте се някога така? Слушали ли сте тия неща в живота си? Моля вашите аплодисменти за господин Фройд, за господин Маркс. Сега ще трябва да се сборичкаме с тях. Знаете ли, приятели, много е интересно. Нито Фройд, нито Маркс дават аргументи за твърденията си. Фройд има вяра, че вярващите са слаби и отчаяни. Маркс има вяра, че са луди. Но ако четете трудовете им, нито един от тях не дава аргументи, защо мисли така. Те имат сляпа вяра. Затова знаете ли защо имат сляпа вяра? Защото, и сега ви моля, тук малко става, спомните ли базисните и небазисните вярвания? Помните ли ги? Ето тук е най-трудното от това, което ще ви кажа. Затова внимавайте.
Тези идеи на Маркс и на Фройд, те са не базисни вярвания. Това са някакви техни горни вярвания, които се базират на какво вярване базисно? Че няма Бог. Понеже няма Бог, вярващите трябва да са луди. Защото е ясно, че няма Бог. Разбирате ли? Затова вярващите са луди, хора, казва Маркс. Фройд казва, не, не, понеже няма Бог, вярващите, които вярват в това, което го няма, те са всъщност отчаяни хора. Но чувате ли кое е вярването отдолу? Понеже няма Бог, то тези неща. И мога да ви попитам, ако няма Бог, прави ли се тия двамата? Абсолютно. Ако наистина няма Бог, или Маркс е прав, или Фройд е прав, или и двамата са прави, вярващите са и луди, и отчаяни. Отчаяни до лудост. Тук обаче влиза нашия приятел Плантинга и задава един прост въпрос. А ако има Бог? Много е просто всъщност. Виждате ли какво става? Някой идва и ви казва, вярата е за слабаците. Вие го питате защо? Защо? Опитвате се да откриете той защо така мисли. И докато чувъркате, се оказва, че той не вярва в Бога. И затова е естествено да мисли, че вярата е за слабаците. На което вие просто трябва да отворите вратата и да кажете, а ако има Бог? Какво става тогава с твоята вяра, че вярата е за слабаците? Знаете ли, приятели, всъщност, ако, примерно, Тома Аквински, Калвин, големи християнски мислители, те казват, че в човека има вградено знание за Бога. Те го наричат божествено усещане. Ами ако това е вярно? Ами ако всъщност има Бог и той във всеки човек е вложил знание, и ако греха, както християнската история разказва, е счупил способността ни да разбираме Бога, знаете ли какво се оказва? Оказва се, че ако има Бог, Маркс е луд, а Фройд отчаян. Да превъртя ли малко? Чудите ли си как стигнах до там? Благодаря. Маркс казва, понеже няма Бог, те са луди да го вярват. Но той приема зададеност, че няма Бог. Нали така? Фройд казва, понеже няма Бог, те са отчаяни хора. И това е патерица за тях. Но понеже няма Бог. Но ако има Бог всъщност, то тогава отказа на Маркс да вярва е лудост, защото той отрича реалността. А отказа на Фройд да вярва е отчаяние, защото той се опитва да се спаси от последствията, които го чакат за неверието му. И всъщност разбираме, че Фройд, Маркс, Клифърд и Кант са вярващи колкото нас. Те имат вяра, на база на която твърдят това. И не искам никога да забравяте това. Човека, който ви казва вярата е за глупаците, има друга вяра. И аз днес твърдя, че тя е по-щупена от моята. Ей, това не искам да забравяте. Никога повече не искам като сърничка да заставате, да треперите и да си кажете, ох, милия, аз християнина, дето нито имам доказателства за вярата си, нито знам какво, нито такова. Значи сигурно съм, ей, много съм смотан. Усмихвате се, казвате, колко интересно, ау, какво интересно вярване имаш. Вярата е за слабаците, ау, че интересно вярване имаш. Вярване ли е това? Имаш ли доказателства за него? А ако има Бог, дали е така или е обратното? Че само силните вярват в него? Стана интересно, видяхте ли? Видяхте ли какво направихме току-що? Човека, който дойде и ни каза вярата е за слабаците, ние в него чухме Кант, или пък чухме Клифърд, или пък чухме Маркс и Фройд, т.е. ние видяхме, че ни слага или в глупавите, дет не разбират, или в отчаяните и лудите, и си казахме, ако има Бог, избери си къде да седнеш ти. Аз не седя там. Нали? Аз не седя там. Към края съм обещал. И после ще има почивка, казаха дълга и обяд и ще можете да се възстановите и след обеда ще е мотивиращо и наистина хубаво, обещавам. Но, приятели, разбрахме няколко неща.
Искам сега да ги преговорим. Не можем да знаем нищо за Бога. Колко интересно! Първо, да, искам да го репетираме. Пак го говорим, връщам сам този път, го връщам. Готови ли сте? Благодаря ти. Не можем да знаем нищо за Бога. И после? Няма доказателства за вярата ти. Не, чакай, не ми задай въпрос. Колко интересно! Това искам да ви науча на това, разберете. Това е много важен инстинкт. Защото той ни предпазва от това да се свием в миша дупка. Разбирате ли? Ах, че интересно! Така и после, какво ме питате? А, така! Дай твоите доказателства тогава за твоята вяра, че трябва доказателства. Тук се предадоха на първи ред. Тъма мислех, че го разбрах и се предадох. Не, нямам време. Бог е за лудите. Тия дет не разбират какъв е света. Браво! И сега? Добре. Точно така. Ако Бог съществува, какво става твоя вяра? Ема няма как да съществува, защото няма как да знаем за Него. Къде знаеш? Ми защото няма доказателства за Него. Видяхте ли какво стана? Току-що проведох разговор с приятел. Бог е за слаба, Бог е за лудите, защото те не разбират реалността. А ти, в смисъл, ти откъде знаеш, нали? Как така разбираш реалността? Ами ако има Бог, то сигурно ти си объркания. Нали? Не бе, няма как да знаем за Бога. Откъде знаеш, че има Бог? Няма как да знаем за Бога. Откъде знаеш, че няма как да знаем за Бога? Ако той е решил да се открие, какво има Бог и той е решил да се открие, какво ще го спре? Е, няма доказателство за това, че има Бог и си решил да се открие. Опа, видите къде го заведохме? Водоводим го към благовестието. Откъде знаеш, че няма как Бог да се открие, че няма доказателство, че се открил? Откъде знаеш това? Разкажи ми, колко е интересно. Е, братле, аз не съм по тия работи, твоите религиозните. Изтръгва ядосан. Защо? Защото приключихме. Приключихме. Защото го накарах да даде доказателства за неговата вяра. Той няма. Защо? Защото е като мене. Не. Не искаме това да приемате. Защо? Знаете ли? Защото ние тук с вас цяла сутрин се потим и се опитваме да разберем защо вярата ни всъщност е рационална. А хората, които идват и ни казват тия неща, е толкова не са си мръднали пръста да ни споделят своите мнения. И трябва да ги изпотим и тях и да стигнат до усещането, че това си е само тяхно мнение, но не е обоснована широка и голяма вяра. И тогава те или си тръгват ядосани, защото са очаквали да надделеят, да се такова, пък ти си се преборил с тях нежно, или, но дори страната ядосани. Знаете ли как се нарича това? Това се нарича да им сложиш камъче в обувката. Нещо, което им убива. Нещо, което се връщат и ти казват, топа! Ще ми казва, че какво ми каза? Объркан съм. Излязох накрая. Аз тъп! Как стана това? Нека да ви кажа, ако има Бог, неверието е глупостта. Ако има Бог, неверието е отчаянието. Ако има Бог, слабаците са други. Глупаците също. И тук приключвам. Надявам се да успях тази иначе толкова суха философска материя да ви запаля. Че ако някой дойде и ви каже, има нещо счупено в твоето мислене, защото си вярващ, вие момо се усмихнете и да му кажете, ако има Бог и Бог е създал човека, има нещо счупено в твоето мислене. Или ако дойде някой и ви каже, вярата е илюзия за хора, които не могат да справят живота си, вие да имате свободата да му кажете, ако има Бог, твоята вяра, че вярата е илюзия, е илюзия. Вярата, приятели, е превъзходен отговор за живота ни. Живото откровение на Бога в Христос, в Словото, и аз мога дни да ви говоря за това, но за сега приемете разбирането ми, че след много пътешествия,
не съм намерил и няма да намеря по-добро обяснение за света, за човешкото състояние, за реалността, в която живеем, което обяснение не е само интелектуално. То е преживяно. Аз съм се срещнал с живия Бог. Той е работил в живота ми, но не само когато погледна света, когато погледна творението, аз виждам навсякъде колко рационален, подреден и логичен е отговор на християнството. Моята задача днес не беше да ви го дам този отговор. Моята задача днес беше да ви кажа, ако някой ви каже това, няма страшно. Дигате вежди, усмихвате се, казвате колко е интересно и започвате да го питате, къде са му доказателствата за тая негова вяра? Защо така мисли? Къде идват тия негови вярвания странни при положение, че ако има Бог, всичко е наопаки? В крайна сметка стигате до там, че той трябва да ви докаже, че няма Бог. И ако не го направи, може да се усмихнете и да кажете, точно като Исус на фарисеите. Нали? Щом вие не ми отговаряте, и аз няма да ви отговарям. Защото ние много често смятаме, че сме длъжни на всеки да говорим за Христос. Аз не вярвам в това. Аз вярвам, че има хора, на които трябва да не кажем за Христос, но да ги доведем до вярване, до състояние, в което така да се фрустрират, че след време Господ да направи възможно наистина да чуят благовестието му. Защото това да... Да, Христос не е мантра. То е друго. И накрая завършвам с това, че ние наистина сме глупави и слаби според света. Защото света не разбира Бога. Затова не се притеснявайте. Ако някой дойде и каже, глупави сте и сте слаби, така е. Но не в смисъла, който ти влагаш, приятелю. Аре да се молим. Благодарим ти, Господи Боже, за това, че си оставяш гласове в света. Точно както по времето на пророк Илия беше оставил пророци. Господи, в наше време продължаваш да издигаш хора като Алвин Плантинга, които да защитават истината. Хора, Господи, които да говорят колко всъщност логично и последователно е това да вярваш в Бога. Господи, благодаря ти за това, че ти и нас си призовал да бъдем такива хора. Благодарим ти, че сме слаби пред теб, защото твоята сила е съвършенна. Благодарим ти, че като вярващи хора не сме отчаяни, защото имаме вечна надежда в тебе. Благодарим ти, че не сме и глупави истински, защото твоята мъдрост е в нас. А това, че света ни поглежда и не ни разбира, това е нормално. Благодарим ти за това, но те молим, дай ни смелост, дързост да говорим истината и да не се огъваме пред ония, които са заслепени, глупави и отчаяни. Но през твоята истина, казана с любов, през смелостта, придружена с кротост, ние да им свидетелстваме за тебе и твоя дух да обръща сърцата и умовете им към себе си. Научи ни, Господи, как да сваляме крепостите, които се издигат високо в умовете на хората. Работи душе свят и с сила, преобръщай и променяй, Господи, сърцата ни. Ти благодаря, че в тая зала може да е пълно с глупави хора, но ти си нашата мъдрост. В тая зала може да е пълно с слаби хора, но ти си нашата сила. В тая зала може да е пълно с отчаяни хора, но ти си нашата надежда. Защото си жив и ние ти се покланяме и те величаем и те хвалим. Амин.